Днес е един особен Тихо! Днес в селото си имаме столетник. Нашия столетник дядо Михал Трифонов. Скъпи гости на дядо Михал, днес са кметът на община Марица, господин Запрян Дачев, доктор Очева, заместник кмет, госпожа Ходжева, кмета на село Труд, самодейци от читалището. Не бива да пропускам и цялата рода на дядо Михал, неговите син, дъщеря, внуци, правнука тук ли е? И внуци. Свещеник на Вера. Да. Тук е и тец Кирил от православен храм на село Труд. За дядо Михал вчера пристигна телеграма от президента и аз ще предоставя микрофон на доктор Очева да прочете телеграма. Само ще бъде нещо. Вие дръжте на нека да четете. Да. До господин Михаил Божилов Трифонов. Уважаеми господин Трифонов, честити 100 години! В деня на забележителната ви годишнина приемете моите поздравления от все сърце и със синовно уважение. Пожелавам ви здраве и бодър дух. Георги Първанов, президент на Република България. Даваме със следното послание. Дядо Михале, поклон пред твоя 100 годишен юбилей. Нека Бог да пази домът, в който си роден. 25 юли 2008 година. Браво! Още 100 години да ни приемеш пак. Дядо Михале, честит юбилей. Да си жив и здрав. Да си жив и здрав още дълго. Аз съм. Ти си религиозен човек. А в Божието писание на едно място пише така. В псалмите на цар Давид пише, че дълговечната старост е признак на праведност. Ти си религиозен човек и си дългогодишен бил настоятел на църквата в Труд. Затова един скромен подарък давам с образа на Господа. Да си имаш всяка сутрин и вечер, така да ставаш и да лягаш с молитва към Господа. Жив и здрав бъди, дядо Михале, айде. Марика, колко любава ги здрава, колко любава ги здрава. Ясно я слънце залюби, ясно я слънце залюби. Залюби още, заиска, залюби още, заиска. Марикината майчица, тя на Марика, мощека. Тя на Марика, мащека, тя на Марика, душманка. Духай! Духай! Има Миче. Айде и утре ще отиваме с теб за риба. Бъдеца специална за позорял. Сама ги... От Василото е само за такова. Така, да държим там. На здраве, на здраве. Ти ми здрав да си още малко. Колкото ти Господ дал. Великото е тук.